Здравейте отново от автокъща CarMax. Искам да ви покажа тази А4, двойка бензин, автомат Quattro, 210 конски сили, 2012 година, нов внос от Швейцария, с пълна сервизна история, 240 000 км, сервизна книжка, 2 ключа, фактури за обслужване на кутия, на скорости, нови гуми, дискове, накладки, втори комплект, зимни, гражданска, преглед, данък, винетка. Всичко по колата е абсолютно изрядно, работи, може да се тества, може да се провери. Няма с какво да ви откажа технически, колата наистина е в топ състояние. Има доста фактури от сменени неща по нея. Може да се провери. Има парктроник, има ксенон. Голям багажник. Колата е супер. Топ състояние. Идва зима, Quattro, автомат. Супер изпълнение. Кожен салон. Автоматични светлини и чистачки. Автопилот. Подгряване на седалките има. Е велик. Той умее да обича публиката и публиката го обича и него. Не е от хората, които отиват там само и само да се покажат и да си тръгнат. Да каже здравейте, пичуе, на плейбек и обграден от охраната. Много запазен автомобил. Защото се разстава на сцената във всеки един момент. Нищо, че е там. Работиме всеки ден от 9 до 6. Заповядайте. Колата наистина се заслужава. Лек и успешен ден на всички.